И така, твой ден продължава. Днес, знаете, започва и пленарната седмица за народните представители. Преди да започне заседанието, Бойко Борисов говори пред журналисти на влизане в пленарната зала. В кулоарите на парламента той бе посрещнат с доста въпроси от колегите журналисти. На фона на тази престрелка, война, която наблюдаваме между Румен Радев и Делян Пеевски. Нека да чуем какво каза по темата самия Бойко Борисов. Аз винаги съм ползвал алегории, когато съм говорил за пътя на Копринката. Никой не се разпозна тогава и никоя медия не прояви интерес към тази алегория. И не виждам никакъв смисъл да коментирам войната между лидери на политически партии. Много интересно как са правени служебните правителства. Кой се е срещал, кой е договарял хората. Това са огромни назначения. Но аз на ваше място по-щях да се заинтересувам от изказването на вице-президента госпожа Йотова, която каза, че президента е канен за част от сглобката. Имало ли оферта? Имало ли е такава оферта? Асен Василев каза, че не. За мен лично по-интересно е, тъй като аз не съм отправил такава оферта, да попитате лидерите на другите партии от сглобката, кой е отправил такава оферта. Асен Василев каза, че не знае за такова нещо тогава. Еми, госпожа Йотова, надали си го изсмукала от пръстите. Освен това, мисля, че за тези три години хаос, абсолютна безпътица в България. Лепенето на етикети доведе до тотално смразяване на хората. В момента България просто няма лидер, без да му е залепен дали заслужен или не етикет. И това продължава със страшно усърдие. Какво би било, защото действително винаги е прозирало по време на избори, зад кого стои президента Радев. Когато Кирил и Асен са на един плакат с него, трудно е да се скрие прозирали или не подкрепата им за президента Радев или по-късно подкрепата, когато са били министри в служебното правителство, подкрепата му към тях. Кой е поканил Румен Радев, президентът, в сглобката, която в момента съставлява редовния кабинет у нас? Този въпрос, очевидно, уважаеми зрители, ще отеква през днешния ден и като реакции в изказванията на народните представители в кулоарите на парламента. Очакваме да чуем малко по-късно и останалите представители на парламентарните групи. Малко по-късно пък тук в студиото също ще имаме възможност да обсъждаме всички тези политически сюжетни линии, които се развиват през последните 2-3 дни. Сега, отиваме към Софийската градска прокуратура, която издаде европейска заповед за арест срещу шестима руснаци, разследвани за взривовете в оръжени предприятия у нас. Разследването е от 2021 година и е за експлозиите в складове между, забележете, далечната 2011 и 2020 година. Какво се знае за това разследване и свързано ли е с опита за отравяне на оръжения търговец Емилиан Гебрев? Георги Карамфилов разказва. Нека да видим обобщението по темата и влизаме в разговор в студиото. Още през 2021 година от прокуратурата констатираха съответствия между четирите взрива в складове за боеприпаси, случили се на територията на страната в периода 2011-2020 година. Тогава от обвинението заявиха още, че експлозивите са били детонирани дистанционно след целенасочено подпалване на склада. Целта да се евакуират работещите там. Доказателствата формират логическа верига, свързана с установеното поведение на издирваните, пристигане, напускане на страната, настаняване и осъществяване на контакти с предприятията, в които скоро след тяхното напускане имало взривове с тежки последици. Констатациите на държавното обвинение тогава посочваха и още. При два от взривовете са били унищожени боеприпаси на фирмата Емко, собственост на Емилиан Гебрев. Разследващите смятат и че същите извършители са свързани с опита за отравяне на Гебрев и сина му през 2015 година, както и убийството на руските граждани Сергей и Юлия Скрипал на територията на Великобритания през 2018. България е посещавана от 6 руски граждани, които са използвали фалшиви самоличности. Руските граждани са били ангажирани
взривяването на продукция на търговско дружество, произвеждащо оръжия. През 2021 година Емилиан Гебрев отхвърли предположенията, че четирите взрива са свързани с неговата фирма, тъй като при експозиите в складове на Емко не е имало пожар. В интервю за Нова през 2022 година оръжейният търговец изрази съмнение във възможността на прокуратурата да доведе делото до осъдителна присъда. Така лесно да се влезне в склад, който отговаря с периметри охрани и отговаря на всички изисквания, няма как да стане. След откриване на саботажно взривно устройство, прокуратурата на бърза ръка прекрати делото. 10 години минаха, няма нищо. Тук се надявам, ако поне за 10 години да се случи нещо, да преди да си отида от този свят, ако нещо не се случи преждевременно, поне да знам какво е станало. Развитие по темата се очаква през следващите дни. Започнахме, уважаеми зрители, започнахме да си говорим тук с моите гости. Да, дано в следващите дни, след толкова години, всъщност да има малко повече яснота и това разследване да стигне до някъде. Факт е, шестима руски шпиони с обвинения за тероризъм у нас. Разследват се взривове от 2011 година, пак подчертавам далечната 2011, защото днес е 24-та година и взривове от 2020 или в този период от време. Експертът по сигурност Тихомир Безлов е тук при мен и бившият министър на отбраната Велизар Шаламанов. Господа, здравейте, добре дошли. Здравейте. Признавам си, умишлено акцентирам на това коя година сме днес и всъщност за какви взривове говорим от коя година. 2011 до сега, защо нищо не е свършено, направено, изяснено, за да стигнем чак до днешния ден, в който вече да имаме шестима руски шпиони с обвинения за тероризъм. Ако си спомним така как се случваха взривовете, примерно до, да кажем, 2018, когато се стана така, темата в Скрипал и стана ясно, че така, отровата, респективно организацията при опита за отравяне на Гебре 2015 е много подобна на тази Скрипал. Mm-hmm. Скрипал, защото до тогава никой не коментираше възможността това да е някаква операция на външна разузнавателна служба. А защо? Нямало е такива данни, не са се сетили разследващите или защото има някакви геополитически интереси, които тогава са се бранили? Ако си спомняте, дори в началото господин Гебрев имаше тезата, че това е вътрешно на усилие срещу него. Той е опит за отравяне и той си го обясняваше с сблъсъка за Дунарит, руснското военно предприятие, което беше преди това собственост на КТБ. Така че неговото обяснение в онзи момент. Не, самият той, според мен, е така моето впечатление, че не искаше да си обясни, че руснаците са го направили тема. Нали? Защото това долу, значи, ако погледнете предишните отношения с Русия, те никой не може да си представи, че Русия ще извършва диверсификационни действия срещу страна, която е в Европейския съюз. Нали, ще взривяваш, пробва да убива хора, нали, това някакси не си го представяхме. Аз отидох на руския газ за това. Да. Господин Шаламанов. Не ми се иска в тази дълга история, както вие казахте, защото тя продължава много години, да откроят три важни елемента. Първо, че самото адресиране на тези проблеми всъщност стана на базата на открити източници, на разследване на журналисти, на разследването на Белинкат, който извади тези... Те източници не бяха много открити, защото Белинкат влезе в базите данни на руските самолетни линии и така нататък. Първоначално всичко това е на база на публикации, където са натрупани данни, че за последните 10 години има 12 взрива. И това не може да бъде съвсем случайно. Както и се направиха връзки с взривовите 2014 година в Чехия, оттам тръгна по-задълбочено изследване. С колегата Мартин Димитров... Тоест, ако не е било това разследване, ако не са били тези данни от Христо Брозев... Да, имаше едно мълчание. Имаше едно мълчание и затова... Но първият елемент, който искам да подчертая, важността на медиите, на анализа на открити източници, защото това дава повод за задаване на важни въпроси. Това е чудесно. Въпроси. В това виждаме смисъл в работата на медиите. Обаче къде са службите тогава? Втория въпрос е, че ето 21-ва година
буквално в първия ден на 45-я парламент с колегата Мартин Димитров ние зададохме въпрос като народни представители към премиера господин Борисов относно възможна външна намеса във взривовете във военните заводи, посочвайки тези 16 взрива, 12 от тях последните 10 години по време на управлението на господин Борисов. Така и не получихме отговор и въпросът тръгна... Как не получихте отговор? Изобщо не, нито писменно получихте. Писменно трябва да, той, да се получи отговор. Въпросът някога. Беше за писмен отговор. Да. Така и не стигна време. Парламента се разпусна. И продължихме да търсим отговор на тези въпроси. Но идваме до третата точка, че в крайна сметка отговор на тези въпроси на първо място трябва да дойде от специалните служби. И тук е големия проблем. Първо, че явно военното контраразузнаване, след като премина към ДАНС, е загубило в някаква степен капацитета, който е имало по-рано, да следи всичко свързано с отбраната, с боеприпасите, с въоръженията, с чуждите военни разузнаванията, и като става въпрос за подозрение главно разузнавателно управление да действа. И това е един сериозен въпрос. Второ, явно обмена на разузнавателна информация с съюзниците не върви толкова добре, защото очевидно е, че нашите западни партньори и в Великобритания, и в Чехия, и в други страни са имали информация за това, както каза господин Безлов, че шетат руски разузнавачи из Европа и извършват непозволени действия на територията на Европейския съюз. Това някак се не е задействало нашите служби. И именно за това, ако искаме наистина да повишим своята сигурност, първата линия на защита е капацитета на специалните служби да разкриват на много ранен етап такъв тип рискови заплахи и да се взимат мерки, които са дори преди да се случат тези инциденти, а не след това да търсим с години наред разследвания и стигане до съда. Да. Не малко години. Пак казвам, 2011-та, днес е януари 24-та, 31 януари 24-та. Защо будни ли са днес службите? Моля? Събудени ли са, будни ли са или спят службите у нас? И всъщност наистина ли при тях е топката? Сега аз не съм експерт по сигурността и не мога да си позволя да кажа какво са свършили и какво не са. Но Христо Грозев днеска в Здравей България обяви, че трима от тези обвинени руски шпиони са на високи постове в администрацията на Путин. И питам се аз, толкова ли е трудно да сканираш, да засечеш подобни лица на такива позиции, ако приемем това за чиста монета? Значи, ние всъщност много малко знаем какво точно се е случило. И имаме този анализ, който виждаме, че те са влезли в България в точно тези периоди. Опита за отравяне на Гебрев, неговия син и изпълнителен директор, и взривовете, които са включително в ВМЗ. Нали, обекти на ВМЗ. Тоест, за този период ние знаем тази тема. Значи, ако си спомняте всички новини, когато имаше взривове, включително с убити хора в военно-промишлени предприятия, обикновено се обясняваха с човешка грешка, технологични проблеми и така нататък. Аз си спомням тези взривове тогава и включително си спомням към едно интервю имаше някои от телевизиите, където самите хора, работещи в завода, казват, не мога един след друг взривове да има това. Не мога да е случайност. Нали, просто технологични или човешки грешки. В видеото се припомниха думи и на Гебрев за саботажно устройство. Да, 2011 година също така е така интересно. Това, което... значи тогава намира едно невзривено взривно устройство за взривяване. И всъщност прокуратурата, парадоксално ни това пак според господин Гебрев, каза, ами точно не се е взривило, ние не мога, то няма престъпление. Тоест тук, освен службите, вкарваме и прокуратурата със своите действия по всички тези... Да, значи, разбира се, комплексна ситуацията. Между другото, тогава аз изпомням как го обясняваха хората от военно-промишления комплекс, така да го кажем. Те казаха, ми той има сложни отношения с други, с конкуренти и може би това. Значи, никой не мислеше за Русия тогава като тема. Чак сега, нали, когато започнаха да се появяват някакви нишки връзки и така нататък, се предполага, нали, че това е, защото се изнася случая с наряди за Грузия. А темата за първи път за военните заводи, значи като се случи Скрипал,
нали, стана ясно, че тук е имало такава операция срещу Гебрев, много съвпадение, нали, проследиха се тези руски служители на високи позиции в ГРО, между другото интересната тема е ГРО. Това е военното разузнаване на Русия, което, нали, такива саботажни действия не е правило от времето на Втората световна война или, да кажем, студената война началото. Добре. Да. Господин Шаламанов също иска да добави. Довършете си изречението. И само това, което, нали, се случи, чак когато чехите направиха своето разследване, стана ясно, че... Да, между другото, тогава започна да... Тогава за първи път казаха, бе, те инциденти тук, където са една така дълга серия, не са ли в някакъв случай така случайност? Да. И тогава за първи път изведнъж видяха, че тези хора са влизали точно по тези времена. Нямаше ли задържание? Не. Нека да ви кажа. Имаше едни руски шпиони задържани. Не, но това е друг случай. Това беше покрай някаква там леко комична история. Нека ви кажа за този случай, тъй като той е много важен. Това е случай от 2000-2001 година. Първото експулсиране на служители на посолството, капитан първи ранг Ломакин, военен аташе, заедно с още двама сътрудници. И тогава експулсирането беше по разработка на военното контраразузнаване, което арестува полковника от резерва Янев, който е изнасял документи от нашето разузнавателно управление, военно разузнаване, за да ги предоставя на руското посолство. И тук възникват три важни въпроса. Първо, че наистина, за да действа чуждо разузнаване на наша територия, почти със сигурност има българи, които работят с тези чужди разузнавачи и те трябва да бъдат намерени. Тоест имаме проби в нашата система. Второ, когато бяха събрани доказателства и започна дело срещу полковник Янев, изведнъж доказателствата изчезнаха по време на разследването, което също навява на съмнение, че чуждо разузнаване е направило действия по унищожаване. И до ден днешен този случай остава неразрешен, въпреки че имаше събрани всички доказателства. Но има още две измерения, които ги спомена господин Безлов и аз искам да ги подчертая. Първо, ако допуснем, че това не е външна намеса, а са вътрешни проблеми между елементи на нашия военно-промишлен комплекс, това е още по-озадачаващо, защото ние искаме да изградим евроатлантически военно-промишлен комплекс. Имаме Междуведомствен съвет по военно-промишления комплекс и искаме да внесем свръх нови технологии от Съединените щати, от Великобритания, от Франция, което означава, че ние трябва да имаме изцяло подредена система с гарантирана сигурност, от която не може да излезне един бит информация, а не да се взривяват цели складове. Тоест проблема е много сериозен и той е отлаган дълго във времето. Сега наистина трябва да бъде решен и решението започва от укрепване на нашата разузнавателна общност. Как? Всичко друго следва. Какво трябва да се направи? Как? Има 8 точки, които представи господин Атанасов, като съпредседател на Демократична България. Говорите за неговата планирана и предлагана реформа на службите. Да. За това ли говорите? И много ясно беше казано, не че се посреща много. Това е голям приоритет за тази сесия на парламента. Тоест до Великден ние трябва да имаме сериозно засилена разузнавателна общност. Ма нагласите не са особено положителни именно, към това, което предлага именно той. За това трябва да говорим за проблемите, които проистичат от забавянето на усилията по укрепване на разузнавателната общност. Господин Безлов подчерта занемарен разузнавателен обмен. Трябваше едва ли не Христо Грозев да ни предостави разузнавателна информация, вместо службите да я получат от Чехия, от Великобритания и да се задействат по това. Неяснота в взаимодействието между хората, които са засегнати, службите и политиката, която водим, и виждаме и едно незачитане на журналистическите разследвания и на въпросите от народните представители спрямо изпълнителната власт. Може, това да трябва да бъде разрешено. В отношение на журналистическите разследвания, само да ви припомня, ако ти спомняте, имате, че точно покрай Ислямска държава в една наша медия, едно огромно разследване как изнасяме оръжие за Ислямска държава. И там това, което имаше, не беше впечатляващо, защото имаше данни от агенция Митници, данни от летищата, от ЖП оператора, за как се движат снаряди, в случая бяха. Долу Казахстан. Включително сателитни снимки и така нататък. И това беше видимо
операция, нали, на руските служби, която се извършваше през наша голяма медия и наш журналист. Но интересният въпрос беше как точно тя е получила документите за, примерно, от митницата, от ЖП, от летище Бургас и така нататък. Така че за нивата на проникване на руските служби нали, е видимо, примерно, е това разследване журналистическо да, за мен. И това е доказателство за дезинформация. Така, проблема нали, в този случай, че вие имате нали, очевидно източници в тези няколко държавни институции, но нищо не последва. След, нали, всеки аматьор, нали, който прочете такова нещо, казва, не, това трябва да се разследва. Как точно са получени тези данни? Защото това не са данни, които нали, може да ги поискате с писмо по закона за достъп до информация. Защото това са, нали, общо взето, нали, със секретен гриф документи. Така че, нали, ако започнем да говорим на темата за проникване, да, много е проблем на ситуацията. Между другото, 22-а година войната вече беше започнала. Бяха така отменени даването на визи на руски граждани, но въпреки това в Карнобат имаше взрив, нали. 23-та година на същия склад се повтори взрива. Значи, това е на втората година от войната. Мислите, че и това е... Нали, възниква въпроса, да, възниква въпроса, е това може ли да е случайно? И те в рамките бяха, това ми се, юли месец взрива. Тоест в рамките на същите периоди, в рамките на няколко дни разлика имаше повторение на година. Добре, понеже сме на финала, господа, любопитен е този момент, който споделяте сега в нашия ефир. Явно никой не се е заинтересувал. Едно от нещата, които беше, нали, имаше такива случаи на унищожаване на документи от случаите около господин Гебров. Имаше запалени архиви. Така че, нали, няма как човек да си каже, бе, случайност. Между другото нещо, което правеше впечатление, имаше доста инциденти, да кажем, 22-а година в военни заводи. Но всичките така, собствениците казаха, не, това са технологични инциденти. Единствено господин Гебров, между другото, мина в другата. Така, не, това не може да е инцидент. Технологичен инцидент. Да, той обясни. Как се вижда отвънка, камери, контрол. Да. От тук насетне какво става, господа? Аз вече какво казах, чакат? Мисля, че до Великден трябва да следим как парламента ще изпълни основния си приоритет след конституционната реформа. Една дълбока и ефективна реформа в специалните служби за засилване на нашата разнователна общност. И второ, ние наистина трябва да развием капацитет за анализ на открити източници, за журналистически и други разследвания, каквито прави Център за изследване на демокрацията, защото това е основна част на имунната система на обществото, на гражданското общество, когато службите може би не работят много ефективно. Финални думи от вас, господин Безлов. Значи аз си мисля, че специално за службите в момента има много сериозно различие в коалицията, която управлява. Да, това казах аз преди да, малко. Не се посреща особено. И там вероятно ще трябва да, на политическо ниво да възникне някаква договореност. Сега, както знаете... Заявката е такава да говорят. Ще видим какво се случи. Аз това, което ми направи впечатление, е, че... Финал, моля ви само накратко. Че да, няма, как да кажем, консенсус. Тоест, за това. Тоест, е труден разговор и не знаете да. На финала какво ще остане като очевидно, има различни гледни точки. Да. Да, това е проблем в тази ситуация. Господа, благодаря ви. Сега отиваме директно към Ирена Анастасова от БСП, която е в кулоарите на парламента. Вас ви изпращам на живо от студиото и директно към нея даже ще запитам. Благодаря ви. Къде е БСП като позиция по отношение на тази, цитирам господин Шаламанов, дълбока и ефективна реформа за засилване на разузнавателната ни сигурност?